тези 5 недели, именно по този начин, всъщност църквата ни разкрива сърцевината на нашата християнска вяра. Не случайно първата неделя се оформя като неделя на православието. За нея чухте защо така се оформя. Но аз бих искала да кажа нещо друго. Първата неделя на поста е един призив за среща. Бог ни призовава към една особена среща. И тази среща може да се случи само в църквата. Не искам да кажа, че Бог общува с човека само в православната църква. Това не е възможно, защото Бог е творец на цялото небе и на цялата земя, на всички хора, на вярващи и невярващи, на грешници и негрешни и праведници. Абсолютно за всички Бог промисля. По един тайнствен начин Той участва в живота на абсолютно всеки един човек, роден на тази земя. Тогава какво е различното в църквата? В църквата Бог ни кани човека на една различна среща. Кани ние да влезем в едни взаимоотношения, които извън църквата не са възможни. Бог еднакво обича всички. Бог еднакво излива своята благодат и промисъл за хората. Но в църквата ни призовава за нещо различно. И ни казва, че тази среща по този начин с него е възможна само в църквата, която Той е основал. А какъв е характер на тази среща, ни показва втората неделя на поста, посветена на Григорий Паламар. Нейната сърцевина, това, което от нея трябва да ни остане, е, че и това е сърцевината на учението на този голям светец на църквата от 14 век, че Бог общува с нас посредством своята благодат. Тук в църквата ни е дадено място за среща с Него особена. Каква е целта на тази среща? Григорий Паламар казва, целта е да станем богове по благодат. Каква дръзка мисъл! Не може да я приемам по друг начин, освен като метафора, че какви богове по благодат. Та ние се виждаме, целите сме в болести, в тление, в недъзи, в слабости. Какво общо между нас, макар и християните, и Бог? И все пак, втората неделя на поста, църквата ни казва това. Личната цел на всеки един християнин е да стане Бог по благодат. За разлика от другите християнски изповедания, като римокатолицизма и протестантството, православната църква учи, че благодатта не е някаква свещена сила, която Бог ни дава тук в църквата, привилегировано, за да станем добри хора, добри християни. Православното учение за благодатта е, че това е самия Бог. Но не в своята същност, а в своето действие към нас, към творението. И когато в църквата тази благодат ни се дава, ние всъщност сме призвани да се срещнем с Бога. Реално в Неговата благодат, а това е синоним с самия Него. Не с някаква свещена сила, която Той е създал. Това е учението на католическата църква, за които благодатта е стварна свещена сила. За православието, и това го разкриват исихастите, благодатта е самия Бог, вечна, несътворена енергия. Срещата, причастността с тази енергия става възможна в Христовата църква. Третата седмица ни казва, че това обожение или обожване, както е богословският термин за тази дума, не е едно възходящо движение отдолу нагоре, безкрайно към небе, а минава задължително през кръста.
през страданието, през ада. Христос, бидейки Бог, не се посвенява да влезе в нашия свят, изпълнен с страдания, с незгоди, с предателство, с дребнотемие. Влиза в нашия свят, не използва нито за миг за своя полза, своята божествена сила. Във всеки един момент, когато е за него, той не използва силата си на Бог и на Божия сила. До там, че позволява да бъде предаден от най-близките си, от учениците си и да бъде убит от творението си. Тоест, става подобен на нас в нашата немощ, в нашата слабост. И всичко това доброволно. Отказва се от силата си. Има една много хубава мисъл на един съвременен, може би един от най-големите съвременни православни богослови, митрополит Антоний Суворовски, който казва: църквата, православната църква, трябва да бъде безсилна като самия Бог, за да бъде успешна мисия. Вижте този парадокс. Безсилието на Бога, безсилен ли е Христос, когато се качва на кръст. Това е наистина съблазън за хората, които не разбират тайната на нашата вяра. Но пътят към възкресението и към небето не може да мине по друг начин, освен през земята, през страданието, през кръста. Четвъртата седмица, за която сте чули беседа миналата седмица, ни показва всъщност как става това обожване, как става носенето на кръста, чрез образа на една стълба, духовна стълба, с 30 стъпала, лествицата на Йоан Лествичник. В това произведение е описано с голяма проникновеност какво се случва в душата на човека. Хора, които са посветили живота си да познават себе си, да се каят, да се издигат към Бога, са описали в тази книга всичките перипетии, по които минава вярващата душа към Бога, всички препъни камъни, страстите, пред които се изправя, греховете, в които се препъваме, добродетелите, които придобиваме. И всичко това е развито, разказано, разбира се, за монаси, но с една голяма проникновеност. Съвременните психолози казват, че тази книга, Лествицата, написана преди повече от 15 века, всъщност съответства на най-новите постижения на психологическата наука в най-добрите школи, това, което тя може да каже за човешката душа. Лествицата обаче крие за нас, християните, едно малко изкушение. В една от моите беседи за тази книга, няма да забравя, преди няколко години, дойде една жена и ми донесе един голям плакат, на който на практика беше цялата книга Лествица, описана като една интегрална схема. Кой грях, кой друг грях поражда, от която родител се ражда, по кой път трябва да мина, за да стигнем на първото, на второто, на третото стъпало. И аз видях тук едно голямо изкушение за нас, християните. Истината е, че малцина от нас четат Лествицата. Дори монасите, тя е трудна книга от 6 век, но това изкушение е общо. Ние си представяме много често спасението като един алгоритъм, като поредица от формули за спасението. Трябва да знаем това, да намерим това и това. И когато го направим, ще минем второто, третото, четвъртото стъпало. Получава се една много обаятелна в своята логичност и достъпност система на спасение, в която неочаквано, без да усетим, забелязваме, че Христос го няма. Всичко е толкова съвършено направено. Така човек се вглъбява да вижда своите страсти, че в един момент, без да разбере как, се оказа, че нямаме нужда от Христос. Имаме нужда от правилата, от степените на спасението и така. И сякаш, за да разбие тази
спасиме сами със собствено усилие, без Христос, църквата ни предлага разказа за тази пета седмица, за Мария Египетска. Едно житие, един живот, който разбива всички стереотипи и в своето време, когато е възникнало, това е било 6-7 век, и до нашите. Живота на Мария Египетска ни показва, че алгоритъм на спасение няма. И че, както се казва в самото житие, пътищата за спасение на човека са много различни. И ние не подозираме по какъв път Бог е предвидил спасението на нашия ближен. Един е пътя, по който ние вървим, съвсем друг е пътя на човека до нас. Трети – човек от другата страна. Безкраен е Бог в своето разнообразие. Безброй сме ние като личности, като хора, с безкрайно много различни проблеми. И затова, макар че в този свят действат едни и същи духовни закони, тяхното приложение в живота на всеки един човек е различен. Затова делото на пастирството е толкова важно, толкова уникално, толкова трудно, защото не можеш да усвоиш едни правила, които да изискваш и се спазват от всички хора, а трябва да имаш такава чувствителност към човешкото сърце, което е застанало срещу теб, че да видиш как тези духовни закони действат и могат да се приложат в закона на този различен човек. А този различен човек е много ценен. Той е най-малък Христов брат, за който Бог е пожертвал и пролил своята кръв. Затова всеки един човек заслужава огромно внимание. И никога подхода към него, към всички хора, не може да е така като алгоритъм. Житието на Мария Египетска, това е една жена, ще говорим сега за нея, която живее най-вероятно в 6 век. Житието е съставено в 7 век. То става толкова любимо на монасите в Палестина, където тя е живяла, че лека по лека, 7-8 век, навлиза в манастирската култура и всички манастири започват да го четат, като един пример за покаяние. За това как човек може от самото дъно на падението, но от дъно, както на гръцки, за да подчертаят силата на някоя дума, се повтаря дъно, да от дъното на падението може да се издигнеш до последната лествица на Йоан Лествичник. Ще видим коя е последната. Тя е написана, това тя е написано с голямо вдъхновение, с голямо майсторство. Неговия отзвук е много силен не само в православната църква. Ние знаем, всяка пета неделя го четем, всеки пост вече колко казвам 14 век, през Константинопол. Това житие става част от общия типик на църквата, от общия литургичен ред. Но житието е много популярно и на Запад, то е преведено на латински и до днес вдъхновява западната култура, дори когато тя не е чисто християнска. На Мария Египетска са посветени 2 опери, множество филми, множество, ако щете, поетични сбирки. Мария Египетска, блудницата и проститутката от Александрия, присъства в прочутата поема Фауст на Гьоте. Тя е една от 3 светици, които в финалната сцена се явяват заедно с Мария Магдалена и Света Богородица да молят с Мария Магдалена, да молят Света Богородица за спасение на душата на Фауст. Тоест, широк отзвук в световната култура има образа на тази жена. А това житие, което съм сигурна, че повече от вас са чели, има ключови изречения и думи. Тези ключови изречения и думи можеш да извадиш от тях целият символ на вяра, целият катехизис на църква,
цялото Евангелие, толкова е съвършено то като послание, като опит за човешката душа. И така, житието на Мария Египетска ни е разказано през очите на един монах, Зосима се казва. Това са персонажи в това житие. Зосима и Мария Египетска. В тяхно лице може да видим един нов прочит на притчата за блудния син. Спомняте си тази притча. Блудният син, малкият брат, който пропилява цялото наследство на баща си, и големия, който прекарва целия си живот в близост до дома на баща си, изпълнявайки всички заповеди, бидейки съвършен християнин, съвършен вярващ човек, и накрая оказва се обаче неспособен да влезе в радостта на баща си. Много дълбока притча с много проблеми, които поставя. Когато Софроний Иерусалимски, патриарх на Иерусалим, пише житието на Мария Египетска, той като патриарх има да решава подобен проблем в своята църква. Какъв проблем? В 7 век монашеството вече е разцъфнало в църквата. Той е еталон за християни, образец на подражание. Парадоксално, когато се появява монашеството в живота на църквата, а то се появява в периода, когато спират гоненията в империята, от 4 век. И когато спират гоненията, империята става християнска. И сведнъж се оказва, че да бъдеш християнин вече не е опасно. Никой няма да ти вземе имота, със себе няма да те наклевети и да те наколани пред епарха, че си християнин, и това да ти коства и парите, и имота, и живота в някои случаи. А да си християнин в Римската империя става безопасно и нещо повече става удобно. Обратно, да не си християнин става рисково. И тогава, лека по лека, даже много бързо, църквите се напълват с хора, които са християни по инерция, които са християни, защото всички около тях са християни, които са християни, защото да не си християни може да им коства нещо. Това води до разместване на чистата вода, на чистото вино, на църковния живот с вода. И парадоксално, тогава именно се ражда монашеството, като явление в цялата църква. Не само в Египет, както може би сте чували, в живота на Антоний Велики, Пахомий Велики. В цялата църква едновременно започва да бълбука това явление. Около 4 век, 5, то вече занива, очарова всички християни. С какво ги очарова? Със своята радикалност. Монасите са били хора много свободолюбиви. Те не са искали да се съобразяват с ума на този век. Не са искали да бъдат християни по корисни подбуди. И затова излизат от обществото, излизат от градовете и отиват в пустините. Ето тази дума от нашата беседа. Пустиня не означава пустиня с пясък само, а означава място не населено от хора. Там, където няма цивилизация. И те излизат тези първи монаси от градовете, от селата, отдалечават се от пътищата на керваните, отдалечават се от пътищата, където има вода. Заживяват при много трудни условия сами, но запазвайки евангелската свобода. Прескачам под въпроси от темата за монашеството, тъй като това не е темата на нашата беседа. За да стигнем до 6-7 век, когато е написано това житие, когато монашеството вече е еталон за подражание. От цялата империя, от изток и от запад, повече от запад,
Тръгват хора на изток, на поклоннически пътувания, но не за да се отидат да се поклонят на свято място, както ние днес правим, когато ходим на поклонническо пътуване, а да се срещнат с свят човек, обикновено ава, учелник, монах. Това е било генезиса на ранното християнско поклонничество. Извън светите земи, в пустините, така наречените в Египет, Палестина, Йорданската, се тръгват хора от всички краища на империята да срещнат свят човек. Защо има да срещнат свят човек? А това не е като днес, да вземаш самолет и да отидаш за 1-2 часа. Това е пътуване 3, 4, 5 месеца, година, за да отидеш пред някой прочут ава, да кажем. Сигурно е било и много, както и сега има страст към старци, нали? Но тогава водещото е било нещо различно. Искаш да видиш в нечие очи и в нечие опит отразен Христос. Митрополит Антоний Сурошски, този голям пастир на 20 век, казва следната мисъл: никой не е станал християнин, ако преди това не е видял Христос отразен в нечии очи. Ето това, да видиш Христос отразен в нечии очи, е карало хората да предприемат такива пътувания, за да се срещнат с някой свят човек и да видят какво означава, когато някой срещне Христос. Какво означава не просто да четеш за Христос, не просто да слушаш за Него, а да видиш какво означава, като някой го е познал. И така, в 7 век казахме, монашеството е талон, образец за подражание. И като всяко нещо, което правим хората, и най-хубавото нещо, можем да го окепазим, можем да го развалим. Всяко нещо в църквата, което се превръща в система, не е угодно на Бог. Бог иска ние да пазим своята евангелска свобода, за да можем да го познаем. Няма алгоритъм за спасение. И това показва житието на Мария Египетска. От една страна, единият главен герой, Зосима, съвършеният монах. Там пише много интересно, че той е влязъл в манастир като бебе. Млякото от устата му е засъхнало, когато той е оставен в един манастир в Палестина. Това означава, че той е оставен от майка си да израсне в манастир. По-късно църквата за православна забранява тази практика, деца да бъдат оставени в манастир, но от тогава, в тази ранна епоха, това е все още допустимо. И така, Зосима остава израства в манастир, една защитена среда. В житието пише, че цялото си време той е прекарвал пейки псалми, т.е. молитва, и изучавайки свещеното писание. Обичала да чете свещеното писание и това е правило. И така, никакъв грях в тази защитена среда, никакво изкушение в светския живот. Този човек е напреднал много и на 59 години успохожда мисълта: добре, много неща направих, всички аскетични опити придобих, стигнах и върха на стълбица. Тогава лествицата още не е била написана. Тя се появява в същото време, малко по-късно, от времето, в което живее Зосима. И той не знае, Бог му открива, че последна стълбица, последно стъпало няма. Така пише Йоан Лестичник. 30-то стъпало в моята стълбица е любовта, но последно стъпало няма. Следващите стъпала нагоре са едно безкрайно израстване. Край няма, съвършенство няма. И пише в житието. Ставайки на 59 години, Зосима, този идеален християнин, идеален герой, започва да чувства едно притеснение. С какво притеснение? В житието е казано, има ли
подвиг? Има ли някой, който е постигнал нещо повече от мене, като усилие, като аскеза? Съгласете се, че това звучи малко наивно за един светец. Един човек, който се гордее с едва ли не с своите подвизи. Но всъщност, това, до което стига Зосима, е един предел. Със своите усилия по правилата стига до едно място и оттам нататък няма развитие. Няма, не се развива. И казва, това ли е съвършенството? За нас, хората, е много важно никога да нямаме усещането, че сме стигнали до края. Какъвто и да е край. Получим ли усещане, че сме стигнали до края, сме на една стъпка от депресия. Защо? Защото ние сме създадени по образа на Бога. И този Бог е безкрайен. Според учението на православната църква, макар и в това жалко състояние, в което сме в момента, този образ е жив в нас. Той не е заличен. Действа. И едно от нещата, които действат в нас, е този порив към безкрайност. Създадени сме от безкрайен Бог, имаме нужда от безкрайно развитие. Отнеми от човека свободата, затвори и той ще се побърка. Затова най-голямото наказание, което хората сме измислили, е затвора. Ограничава свободата на човека. Не може той да се развива. Същото и в духовен план. Ние трябва да имаме усещането за едно безкрайно развитие. Когато християнина живее по Бога, така интензивно, не като нас компромисно, а интензивно, както е живеел Зосима, е било истинска трагедия да стигне до един предел и да си каже, това е края, няма нищо ново. И тогава Бог му открива заблудата на това мислене. Откривам, че предел няма, че който живее по Бога, се изкачва след на нова степен, на нещо ново и ново, открива и никога нищо от живота му не остава мъртво, не остава без движение. Как го открива? Има едни думи в житието, той пише, гласно го казва. Било то откровение, не е уточнено. Излезе Зосима от дома на баща си. Излез от дома на Авраам. Тоест какво? И ще ти покажа нещо. Какво му казва Бог на него и по този начин на всички нас. Ако стигнем до безизходица и въпрос, на който отговор не може да намерим, Бог иска от нас да правим смелост. Да може да излезем от познатото, от това, което сме свикнали. Било е съвършено. Живота на Зосима е бил съвършен в манастира. По правилата, без грях, усилието на човека. Всичко е било както трябва. Нещо му е липсвало. Казва, излез от познатото. Излез от този свят и аз ще ти покажа това, което ти липсва. Кое спасява Зосима? Защото смея да твърдя, че ако той беше останал в манастира си и не беше послушал Божия глас, може би, да не фантазираме, но за мен начинът, по който е представен този момент в житието, показва, че моментът е критично важен и за него. Че ако не е минал напред, той може би ще да тръгне назад. И кое го прави способен да се откликне на това внушение или откровение и съвет? Представете си един мъж на 59 години, когато всичко се почитали като светец, с голям авторитет. Обикновено, когато всички се отнасят към теб с такова уважение и ти имаш съзнанието, че си пробвал цялата аскеза на земята, човек развива едно чувство за самодостатъчност, пълнота. Това, което спасява Зосима, че той, освен учител, се оказва и ученик. Той се оказва способен, любопитен, да научи нещо ново.
да види нещо ново. Взима това смело решение. Представете си, той от бебе живее в този манастир, в тази защитена среда и тръгва буквално в нищото. Поема този риск. Един съвременен светец казва едни думи, които аз трудно разбирам, но съм убедена, че е така, че истинският духовен живот е невъзможен без риск. За нас, които водим по-така посредствен духовен живот, рискът не е много важен, но за такива екстремни личности като Зосима, такива боготърсачи като него, ако той не е бил способен да поеме този риск, то неговото търсене на Бога, неговият път към Бога, може би щял да бъде половинчат. И така рискува Зосима и тръгва и стига в един манастир в Палестина. Приема го там братята. Той е убеден, че Божията воля говори там. Този манастир има един интересен монашески обичай. Всеки Велик пост монасите напускат манастира с много малко храна и се отдалечават в пустинята. Причастяват се и 40 дена живеят в пустинята. Много интересно в житието пише защо го правят това. За да не може никой да вижда какво прави другия. И никой да не се сравнява с другия. И никой никога не пита от другите какво правят. Вижда този демон, който ние познаваме. Да се сравняваме с другите. Да се измерваме с другите. Особено когато човек е ревностен. Това нещо се сравняваш постоянно с другите. По-напред си, по-назад си, докъде си стигнал, ти какво си направил, другият успява, ти назад. Това изяжда човека. Това пречи на човека да бъде свободен в Христос. Та една от причините за този подвиг е те да тръгнат и да бъдат свободни от оценката на братята. Влизат в пустинята, никой нищо не казва, не пита другите какво правят. Стават със себе си, с молитва в екстремни условия. И така, това е момента, в който Зосима среща Мария Египетска. Като една сянка, като едно голо тяло, което бяга гол човек, вижда той, който бяга и се крие от него и след известно преследване в пустинята, Зосима бил по-бърз. Най-накрая той я настига и влиза в контакт и започва техният разговор. Мария Египетска разказва своята история с пределна чистота в това житие. Авторът Софроний Иерусалимски не е спестил нищо, така да го направи да звучи по-благочестиво, по-приемливо за християнските очи. Показал е грозотата, дълното нападението на човешката природа, такава каквато е. Защо? Иска да сравни идеалния християнин в лицето на Зосима, който расте в защитена духовна среда, с личността на Мария. Мария е жена. Слаб, по-слаб със съд. Мария е била, както тя му разказва, проститутка в Александрия. Най-известната проститутка в Александрия. На 12 години напуснала своите родители, 17 години живяла в протеите в града. Там има много интересен елемент в нейния разказ, в нейната изповед. Тя на практика се изповядва пред Зосима. Казва, че не е проституирала за пари. Напротив, тя е работила. Летяла е на някакви въжета там, които е продавала. Тя е проституирана от чисто желание за сексуална разюзданост. Тоест, дори не от корист за пари, а просто поради пълен разпад от човешката природа в нея. Тук има един
учение на църквата за човека и за грехопадението на човека, но в нейното житие този елемент стои много, се забелязва и затова бих искала да го маркирам. Един от елементите, даже може би най-важен, на Божия образ в човека, който абсолютно всички ние с вас носим, е способността на човека, на нас, да изпитваме любов. Светите отци на гръцки разделят, използват две вида думи за любов. Едната е агапи, жертва на любов. А другата, по-висшата любов, ние на български нямаме такава дума, но на гръцки е ерос. При нас думата ерос е свързана само с нейното производно на еротичен и по никакъв друг начин. Но в езика на светите отци ерос означава нещо друго. Означава стремежа на човека да не се чувства добре в себе си затворен, сам, а да иска да излезе и да срещне в любов ближния и най-вече Бога. Тази еросна любов притежава най-ярките подвижници на църквата, които жертват всичко и не могат да останат в себе си, да се задоволят за себе си, искат да излязат от себе си, да срещнат ближния, да изпразнат себе си от всичко свое, за да срещнат Бога. Сложно звучи, може би абстрактно за нас, които не познаваме себе си в такава дълбочина, но се доверяваме на опита на отците, които са радикални в търсенето на Бога, които не могат да се примирят с едно посредствено християнско ежедневие. И така, те казват, че тези сили на човека, това число и способността му да обича, тази еросна сила на човека, вследствие на грехопадението е увредена и пада. И в Мария Египетска тя е поразена силно, до там, че да се превърне в блудна страст, обхванала като коренище нейната душа. Нашите страсти се вличат на корените на дървета и всеки от нас има различни корени, различни страсти, които го излъчват. При нея тази страст, блудната, е била като коренище на дъб, толкова дълбоко е била повредена. Но ако някой има силна еросна страст, силна способност да обича, макар и поразена от греха и до дъното, както тя е паднала до дъното, ако Бог провиди в нея, в този човек, потенциал за развитие и го обърне към себе си, цялата тази сила на любов, такъв човек ще излее в покаяние и ще стане светец. Виждаме нещо подобно и в живота на Савел, който става прочутия апостол Павел. Той е бил ревностен в ожесточението си да гони църквата. Искрено е вярвал, че като убива християните, служи на Бога. Убеден е бил в това. Бог обаче вижда, че тази сила на душата, при него това е бил ревност да изпълнява Божията воля, ревност към закона, ревност към правдата. Бог вижда, че тази сила при него е взета и по незнание е насочена към погрешно място, към погрешна посока, в грях. Този грях, това, че Павел е бил гонител на църквата, не пречи на Бога да се проноси, не кара Христос да се проноси от него, но провижда в него големия апостол, преодолява нечистотата на греха, която безспорно е била в него, обръща го към себе си и го прави апостол на народите и езичниците. Така и в Мария и при Мария Египетска. Имало е нещо в тази жена.
спасение, наглост, която тя има, което е карало Бог да вижда в нея здрава почва, здраво място. Тя е била способна да се покая. Колко има грешници, далеч по-малки от нея, които нямат тази покаяна сила. Който, казват своите отци, е способен силно да обича, той е способен и силно да се кае. Който обича по-малко, който не се отдава на другите, няма вече предвид с греховна любов, но който е по-задържан, по-събран, по-интровертен, за такъв и покаянието е по-трудно. Такъв трябва повече усилия да положи, защото покаянието какво е? Да излезеш от себе си, да изпразниш своето греховно съдържание пред Божиите очи. Това не е лесно. Ние сме затворени в черупките си, не се чувстваме добре, задушаваме се в изпаренията си, но въпреки това стоиме затворени. Мария Египетска и тя имала шанс за спасение. При цялото зловоние на греха, че тя е била блудница за удоволствие и дори не само за удоволствие, ми се пише, че тя ѝ е харесвало да кара християните да страдат. Отивала е търсила християни, за да ги накара да се грешат и след това да изпитат угризения на съвестта. Това е чисто дяволска работа. И тя казва, отче, срамно е дори за това да говори. И въпреки това, писателят не е обрал този нейн разказ, не го е стилизирал, за да видим ние и всички като Зосима. Докъде може да падне човек? Как Бог няма да се подноси от това? Не се носи и може да вземе такъв човек и да го преобрази. И така Мария се качва на един кораб и отива на Божи гроб, за да се поклони. И може би, там знаете вече в нейното житие, е писано, че все има някаква сила и я спира и ня пуска да влезе в храма. Веднъж, втори, трети път, много хубаво описано житието. Пише, че тя седна си мисли, че това е случайност. Не, че свръхестествена сила спира, а така действа Бог. Със случайността. На нас не се струва, че е случайност, първа случайност, втора случайност, трета случайност, а то се оказва свръхестествено събитие. И така накрая Мария застава пред една икона на Богородица, нещо в нея се обръща в сърцето й, започва да гори в сърцето. И това е момента на покаяние. Тези думи, че сърцето й гори, че усеща огън, много пъти се повтарят в житието. Те кореспондират с един разказ, любимият разказ от Евангелието за двамата ученици, които вървят до Емаус с Христос. Те вървят с него и не го познават. Той говори, те не го познават и чак накрая той ги причастява. Очите им се отварят, те го познават, но той става невидим за тях. И там има ключови думи. Те си казват между си: не гореше ли в нас сърцето ни? Това е белега на Божията благодат. Когато Бог ни говори, нещо в нас, сърцето ни започва да гори. Може да гори мъничко, може да гори повече, но гори. Така загорява и в сърцето на Мария Египетска. Между другото, тъй като това се случва пред иконата на Богородица, това нейно житие след това влиза в актовете на Седмия Вселенски събор, иконоборческия, като едно доказателство за чудотворните икони. И така авторитет на житието още повече нараства. Тук има един много интересен момент, който за нас, 20 век, 21 век, е така камък за претуване. Мария Египетска, преди да се оттегли в пустинята, пише, отива в манастира, малко манастир на река Йордан, приема причастие и живее след това в пустинята 47 години, преди да открие Зосим. В житието ни пише тази голяма блудница да се изповяда преди това. Аз не казвам, че не се изповяда.
твърде вероятно да се изповяда. Просто авторът Свети Софроний Иерусалимски не го пише. Може би с някаква цел. Може би то да се е подразбирал за читателите. Но той слага акцент върху какво? Че тя тръгва в началото на своето покаяние с причастие и завършва своя път жизнен в пустинята след 47 години, пак приемайки свето причастие. Няма спор, че двата акта в началото и в края на причастието маркират разказа на житието. И авторът Свети Софроний Иерусалимски иска по този начин нещо да ни каже. Първото, което ни казва, че причастието съпровожда нейното покаяние и нашето покаяние. То и дава сила да се проваля. Светицата Мария тогава не е светица. В нея само гори тази благодат, която е причинявала неистова болка, но тя не е принесла никакви плодове на покаяние. Страстите й са били живи. След това виждаме, тя му казва, оприличават 17 години тези с нейни страсти, се е борила с тях и ги оприличава на диви зверове. Тоест, без причастието, без Христос, Мария Египетска щяла да бъде оставена на своите сили, собствени човешки сили. Може би има християни, за които това не е толкова важно, но за един грешник като нея е толкова дълбоко и освен това наранен от греха и наранен от любовта на Богородица. Тя няма да може без благодатната подкрепа, без помощта на благодатта да преживее тези години, които не са метафора. Имайте предвид, че такива случаи като нея са много редки в историята на монашеството. Обикновено жените монаси има запазени около 12 жития от този период, достигнали до нас, на света Марина, на света Илария, на света Теодора и на други, за да оцелеят в такава враждебна среда, каквато е била пустинята, са се престрували на мъже и са ги мислили за евнуси и са живели в близост до мъжки манастири, защото сама жена в пустинята не е било реалистично да оцелее. Мария е била една изключително голямо изключение, граничещо с приказка, но нямаме никакво основание да мислим, че нейното житие е хипербола. Просто много ясно присъства в живота на църквата. Има и други податки, които за историците са ясни, че наистина такава историческа личност е имало. Тоест това е било свръхподвиг. Жена да оцелее сама в пустинята толкова време. Началото на пъти е причастие. Завършекът на живота ти също е причастие. За това време, тези 47 години, те са тайна. Какво обаче ние разбираме за плода на тези 47 години? И това за мен е много важно и поучително, според мен, за всеки християнин, независимо, че ние не сме способни на такова радикално покаяние. Думите, с които светицата измолва причастието си. Ела, казва му тя за една година, да ми донесеш свето причастие, дарове на тайните, защото изгаря от жажда. За тях тези думи изгаря от жажда за таинството, за тялото и кръвта Христова. Защо това да ни касае нас? Спомняме си първото блаженство. То го има на много места в Евангелието. Блаженството е казано много ясно, като азбука, като буквар. Блажени гладните и жадните за правда. Блажени гладните и жадните за правда, т.е. за Бога. Ние, поради грехопадението, не сме гладни и жадни за Христос и за Бога. Тези 47 години в пустинята Мария е огладена
ожърняла е за Бога. Тази жажда за Бога в нея се е събудила и е станала непоносима, толкова силна. Ние с вас, повечето християни, страдаме, т.е. всички хора, и когато влезнем в църквата, това ни е даденост, страдаме от духовна анорексия, духовно безапетитие. Не ни липсва Христос. Нямаме жажда за Него. Затова и нямаме жажда и за свето причастие. Това е нормално. Това е белега на грехопадението. Затова сме така сити с себе си, с плътта си, с греховността си. Всички аскетични усилия, които църквата ни призовава да правим, поста, молитвата, всичко, което тази жена е правила от 47 години, е имало тази цел. Да я излекува от тази духовна анорексия. Да събуди в нея глада и жаждата за Бога. Затова нейните думи изгаря, неистова жажда има в свето причастие, са венеца на нейния подвижнически път. Това е изобразено и на нейната икона. Една жена, андрогинна фигура, не може да се разбере мъж или жена, с едно парче плат, върху нея скъсано. Това е дрехата, която Зосима им дава при първата им среща, за да се покрие, за да може да разговаря с него. Но нещо много интересно в тази икона. Тя е в профил. Зосима дава и чашата за причастие и лъжичката по някой път. В лъжичката има огън. Това идва да ни каже, че благодатта е огън, който изгаря нашите страсти, но в същото време изгаря и недостойните. Зависи какво е нагласно на човека. Но Мария Египетска, тази грозна фигура, е в профил. А в класическата иконография, в профил се изобразяват отрицателните персонажи. А тук имаме светица, която иконографа съзнателно изобразява ето така, в профил, като негативен персонаж. Тя очевидно не е негативен, тя вече е светица, защото житието казва, че тя толкова е изтънила плътта си, толкова е изгорила себе си, че се движи че се движила по водата. Когато се е молила, се е издигала, или както ние казваме, левитирала. Нали, всички това са белези на една преобразена плътскост. И въпреки това, иконография изобразява като негативен персонаж. Защо? Защото липсва най-важно. Липсва и Христос не се е изобразил в нея. Все едно казва, ето какво може да направи човека. Не с човешки сили, свръхчовешки сили. И пак не сам, а ти, Господи, поне ли си я подкрепил. Но накрая, при всичко това, без теб, без да се съедини в тялото и кръвта Христов, човек остана непълен, грозен, лицето му не се вижда. А пък може би знаете, на православната иконография всички икони са изобразени в амфаз, за да се покаже, че Христос се изобразява в пълнота, в човешката личност, във всяко лице. Няма така полустрана да се изобразява в класическата иконография, за да има пълнота на това как Христос се изобразява в нас. Всяка една дума в това дълго житие може да вдъхнови отделна, ако щете, отделна дисертация за православните богословия, за това как ероса може да падне на човека, каква е тази сила, как тя може да насочи човека към Бога, как може да го свали до ада, какво означава покаянието, какво означава поста, какво ни казва Христос за поста. Ще постят, когато младоженец им се отнеме. Така казва Христос на учениците на Йоанн Кръстителя, които го обвинявали, че неговите ученици не постят. Няма вика да постят, защото сега младоженеца е с тях, но когато им се отнеме младоженеца, ще постят. И го виждате, поста е скръп, нямало младоженеца. И Мария Египетска плаче за младоженеца. Страда и страдва. Това е целта, бих казала, на всеки един от нас, християни в църквата. Всичко, което правим, цялата
кой колкото има сили да прави аскеза, цялата църковна педагогика има тази цел. Да събуди у нас мъничко глад и жажда за Бога. Когато събуди у нас, когато имаме глад и жажда за Бога, ние сами ще намерим ритъма. Кога и колко често да се причастяваме. Аз лично съм страня от тези спорове за честотата за честотата на светото причастие. Аксиома в нашата църква е, че причастието е дар. То е началото на нашите усилия, средата и завършата на нашите усилия. Без него не можем. То ни е не само награда, то ни е начало за прощане на греховете. Христос е наш спътник. Той не ни чака отвъдното да ни награди. Той е наш спътник тук на земята. Но важното, това, което ни се губи, е, че ритъма на нашето причастие, начинът, по който участваме в Евхаристията, зависи от нашето покаяние. Мъртво сърце не може да служи покаяние. Мъртво сърце не може да служи Евхаристия. Ако ще всеки ден да се причащава. Аз познавам хора, много добри богослови, радетели преди 20 на години, за много редовно причастие. Те отпаднаха от църквата. Значи не е в принципа да го знаеш как трябва. Важно е да култивираме у себе си и у хората глад и жажда за Бога. Света Мария Египетска наистина 2 пъти само се е причастила, но тя не е ходила нито веднъж на църква. Това не може да го дадем като пример на хората. Нейният житейски път е изключение. Той затова и го създава и го описва с Сохрон Иерусалимски. Да видим, че нормата не спасява. Няма алгоритъм. Нормата е при свети Зосимо, той също е светец. Но нека той види, че една жена, пълен антипод на нормата, достига по-високи висини от него, по-близко до Бога, по пътя на покаянието, по пътя на съкрушението, изпразвайки себе си от всичко човешко. Това е пулката на това житие и затова и църквата послага на тази 5-та седмица на Великия пост. Да знаем, че срещата с Христос ни стои като една задача за всеки един от нас и че тя не е метафора. Така, нали, те светците, каква друга работа светците, освен да се срещат с Христос. Ако ние не вярваме и нямаме потребност и глад и жажда за Бога, то значи ние сме номинални християни. И това Бог не иска да ни се случва в поста. Поста е наша пустиня, нашето минаване през пустинята. Малко рекаво, така по-отгоре, но все пак това е шанс да усетим, че Христос ни липсва. И това е, ако това усетим, значи не е бил безсмислен пост. Ако това усетим, тогава, дай Боже и ние, когато се причащаваме, айде няма да го усещаме своето причастие като огън, това е белег на много събудените в Бога души, но ще усещаме мир, радост и така Бог ще свидетелства